макар и набързо, това, което премиера на Великобритания и ви сподели за впечатленията, които има от България, работата на правителството и това, което представляваме като позиция на Европейския съвет, беше достатъчно ясно. Да го поздравя за вчерашното след 10 часа заседание решение на британския парламент и огромната подкрепа, която получи. Да се надяваме, че не е много изтощен за днешното посещение и утре. Но безспорно е, че България се справя много добре. Забелязано е това от големите и не само големите държави в Европа, в случая от Великобритания, с шенгенската граница, бюджетният дефицит като финансова дисциплинирана държава, с това, че с фиксирания курс на лева спрямо еврото ние сме честни към еврозоната и не допринасяме към настроенията да мине Европа на две скорости, напротив, стриктно спазваме финансовата дисциплина, която сме поели. Държиме да се повиши капацитета на работа в Европейския съюз, защото като всяка една компания, фирма или както искате го накажете, съвременните реалности изискват още по-добра координация, още по-голяма гъвкавост, още по-добри, смели и бързи решения от това, което имаме и в момента. Предизвикателствата са такива, че сме длъжни да го направим и естествено няма да е лесно, но както България счита, че кохезионните фондове и присъединителните фондове са изключително важни, защото това повишава конкуренцията, това повишава свързаността, това повишава възможностите на бизнеса и в нашия регион да се развием и да догоним развитите страни, така и в други сфери, пък държавите, които са постигнали по-добри социални системи, не бива да допускаме да бъдат мамени, да бъдат източвани с каквито и да било инструменти. Така че с Дейвид Камерън имаме, мисля, добро приятелство. Винаги сме се подкрепили на европейските съвети и аз му благодаря още веднъж, че дойде тук. Имаме доста наситена програма и сега в индустриалния парк. И утре по мое предложение исках да види, така както се шегуваме и за миналия Европейски съвет, аз помолих колегите да им изнеса един урок по география, защото много от тях бяха забравили, че нашата граница с Турция и морската и сухоземната е по-голяма от тази на Гърция. Така че малко се забавлявахме тогава, но имахме и география. Затова утре и Дейвид, който е бил в Ленинград, Киев, Унгария, Румъния, но тогава не е стигнал до България, да има възможност да види и нашето море също така. За което благодаря, още веднъж добре дошъл. Надяваме се и за напред на подкрепата на Великобритания, особено в кохезионната политика и инфраструктурните ни обекти, благодарение на европейската солидарност, доброто усвояване на еврофондове. Ние направихме доста и за метрото на София, за магистралите, жепелините, особено пречиствателните станции. Съм така горд с тях, конкурентоспособността, в социалната политика и много други неща. Още веднъж благодаря и можем да разчитаме взаимно един на друг.